ти и Денислава криехте това, че в предаването сте имали нещо или преди това? О, с Денислава, моля те, нали? За теб не е успешна стратегия любовните отношения, предполагам. Тотално не. Гатило, ако Ралица и Димо са лицето на Игри на вората, той е третия след тях. В момента има персонажи, които имитират някои други от нашия сезон. Нашето племе от ден едно, разделенията бяха ясни. Имахме спречкване с Кралев, той кого ли не нарече по някакъв начин. Абе, вие на парада не се ли видяхте с Дени? Айде, Ванче, малко по-сериозно. Изчерви се, стана червена като косата си. Здравейте, скъпи мои! Отново сме в студиото на подкаста След игрите. Аз съм вашата водеща, Ваня Запрянова. Днес ни очаква един много интересен епизод заради моите гости. Но преди да ги подхвана по ред на номерата, искам да изкажа огромната си благодарност към вас за това, че бяхте толкова радостни от новината, че аз ще бъда на мястото на водещия. Искам да ви приветствам за това, че не спирате да пускате коментари и да ви помоля да ги напишете малко по... Как да ви кажа? Абе, бъдете по-пиперливи. Вие много ме жалите. Аз няма да жаля своите гости. Шегата на страна, наистина, ако имате някакви забележки, критики или дори идеи за това как може да се подобри подкаста и съответно моето водене, ще ги прочета с радост и ще се опитам да приложа всичко, което до този момент сте ми казали. До тук са всичките отклонения. Сега е наред да преминем към същността или по-скоро първият ни гост. Не знам дали има нужда от представяне този човек, защото надали има някой от феновете на Игри на волята, който не знае кой е той. Но все пак, ето го, тук при мен от плът и кръв година по-късно, Иван Рълев, победителя от сезон 5 на Игри на волята. Здравей! Много се радвам, че си тук. Благодаря за това, че прие поканата. Здравей! Аз също искам да благодаря за поканата. Също искам да поздравя за това, че ти си от срещата на стола и водиш това предаване. Ще го гледам с голям интерес. Ще видим целия развой на предаването. Благодаря. Нека те питам как се чувства все още настоящия победител една година по-късно? Все още държиш титлата. Какво се случва с живота ти? Ами, какво се случва? Нещата около мен доста се промениха по принцип. Откакто излязнах от игрите, чисто психически доста се промених, чисто емоционално ниво. Най-вече гледам да обръщам внимание на своята работа, на своята професия и на близките около себе си като цяло. Защото осъзнах, че това, което ме застигна след финала и след победата ми, нали, цялата тази вълна от хора и внимание около себе си, така доста, не бих казал негативно, но по-скоро ми даде малко в повече в един момент. Естествено, насладих се на това нещо, беше много яко и още е много яко, но просто пренасити се точно така. И имам нужда малко от спирачка и това да просто да бъда отново себе си и да бъда отново около близките си хора. Много добре те разбирам. Специално за емоционалната страна на нещата. Явно си озрял повече. Така ми се струва, че се чувстваш по думите, които каза. Много се радвам за което. Да. Преди да те попитам на нещо, което най-вероятно вълнува и зрителите, пък може би и теб, защото ти беше така една доста зачекната тема в предишният ни епизод, когато си коментирахме с Мартин и с Денислава. Не пак отново. Аз мисля, че вече сме затворили тази страница на сезон 5, вече сме сезон 6. Аз също Що трябва да се коментират някакви неща, някакви връзки, някакви неща. Аз съм забравил изобщо за цялото това нещо. Гледам си живота, развивам си себе си, бизнеса си. Занимавам се с изключително различни неща и не гледам къде да седна на кой подкаст и да говоря някакви неща. Мисля, че това е една затворена страница и поживо поздраво, така че не бих искал да коментирам нито един от двамата и да
Казвам, какво ти да било. Добре, ще ги оставиш така. Те доста неласкаво се изразиха към, на, спрямо теб. Това изобщо не ме засяга, да бъдат живи и здрави. Нямам нищо лошо към никой. Така се преценили, аз не желая да се излагам по никакъв начин, така че аз съм над тия неща. Ще държиш неведение зрителите. Не. Зрителите много добре виждат как цвят нещата, така че те не са глупави. Сами да си правят изводите. Добре, нека преминем тогава към същината на днешният епизод. А това е именно всичко, което до този момент се случи в игрите. Гледаш ги, предполагам, нали така? Добре. Все още си фен, дори от дивана в този сезон. Вкъщи скачам направо. Как ти се струват сега новите арени, всичко като промени, което се случва в игрите? Ако беше там, дали всъщност щеше да оцениш така тези арени и всичко, което... Ами, как да кажа? Ядно е, че не съм в този сезон. Щото каста, е, който е подбран тази година, е доста, доста силен, доста пъстър. Виждам, че не са наблегнали чак толкова на персонажите, като персонажи, както имахме при нас, нали, откоряващите, като Виолета Мартин и така нататък. По-скоро са силови играчи. Виждам, прави много силно впечатление, че никой не се притеснява в синхроните да изказва това, което мисли, това, което вижда. И точно така се прави. Не трябва да мълчиш на синхроните. На синхроните точно ти трябва да представиш себе си пред зрителя, защото това е реално твоето време. Защото, знаем, на битките много неща не се виждат или в племената. То се излъчва сигурно 20% от това, което реално се случва във всичките племена. Така че доста са се развили самите играчи в този сезон, това, което виждам, ми прави впечатление. Изглеждат обиграни пред камера, дали пък са тренирали и това? Ами не знам. Всички възможно, тренират. Възможно. Значи явно има и тренировки, игри на волята, така че всички тренират и това сигурно. Вече е доста достъпно това да се свържиш с някой като мен или като някой от бившите играчи и да почерпиш някакъв опит, някаква информация от нас, въпреки че ние не трябва да издаваме нищо. Но все пак някакъв съвет можеш да почерпиш и това да ти бъде от полза в самата игра. И ако си достатъчно умен и интелигентен и можеш да го приложиш в играта ти, е само огромен плюс за теб. Ти съветваш ли така хората, които се свързват с тебе, или предпочиташ да си държиш козовете в ръката, както се казва, за евентуален All Stars? Няма търпение за това All Stars. Виж, даже не. Значи, честно казано, аз съм много далеч от социалните мрежи като цяло. Вече не се интересувам толкова от това. И дори по време на сезона, когато някой ми е писал, давал съм, нали, по някакъв съвет, но съвета, който бих могъл да дам на всички и на бъдещите участници, това да бъдат себе си. Нищо повече от това не мога да кажа, защото ако се преструваш на някой друг, както виждаме в момента, има персонажи, които имитират някой други от нашия сезон, просто не се получава. Трябва да бъдеш себе си и да покажеш същността си, за да те разберат хората от среща. Трудно е, а пък и да влезеш с предварително подготвена стратегия в такова динамично предаване. Малко е глупо. Да. Защото, виждаш, ти си правиш едни сметки, нали, влизаш в игрите и отиваш там за един ден и чао. В смисъл... Стратегиите не работят. Нищо не се знае, да, точно така. Стратегиите много трудни. Също имах някаква стратегия, но влезнах и разбрах, че просто няма да стане и трябваше да се напасваш. Трябва да си хамелеон в тази игра, това е. Кажи ми сега, имаш ли някакви фаворити, така ярки личности, които ти се откоряват още от първите епизоди? Значи първият, нали, един фаворит, който за него знаех, че влиза естествено от битката кастинг, е Георги Гешев. Ние с него той доста се е променил, така изглежда доста още визуално по-подготвен. Се е променил, той беше доста по-пухкав, когато, да, защото аз залагах на неговата битка с нашето племе и си го спомням много добре. Той сега е в някаква зверска, брутална форма, просто изчистил се и мисля, че ще има и въздух вече. Още по-конкурентен изглежда. Още по-конкурентен, абсолютно. Това е един ми фаворит. Втори ми фаворит, който много силно впечатление ми направи, много ми изкефи. Това е Раду. Значи в него виждам много лидерски качества, но не само.
и лидерски качества, но подплатени с истински лидерски качества, така да кажа. Не е просто, не, нали, да приказва лидер, пред камерата. Точно. Да. То си личи още само по... Само като го видиш. Ако... това е един човек също, който много силно впечатление ми направи, но... От жените има ли някоя твоя фаворитка или ти... Ти си... Без да ми се обиждате, дами, коалиция. Просто аз съм си мъжката коалиция, въпреки че играя с жени, но... Аз да си питам, все някои от участниците тук и от гостите, наистина, до момента, да кажа, че до момента... Жена... Боксьорката колежка за болекарката ми направи впечатление и буркинията Bulgarian Back, което баща е Маги създател. Не съм им вече, още не съм им запомнил имената. Анджи, ако не бъркам, нека ме поправят зрителите. Мисля, че те двете ми правят за сега така най-силно впечатление. От жените са това, може би. Мъжете също искам да кажа още няколко. Микяй ме кефи как играе, но все едно не стъпва по арената. Просто е като някаква малка нинджа, да, лети. Караолис. Много интересен и потаен играч. Много интересен. Той видяхме... прави страхотна заявка с пъзелите. Да. Не само, че е подготвен физически. Видяхме, че, че това, което си го каза, го изпълни. Така че аз съм за тези неща. Аз също не обичах да говоря, по-скоро да показвам на арената какво се, на какво си способен. Така се прави. Не трябва много да говориш, както още сега се вижда за някои други играчи. Говорят, но не показват реално това, което могат и това, което са казали. Има ли племе, в което не би паснал? Как се виждаш? Или по-скоро с някои от участниците, с който не би играл в никакъв случай? С който не бих играл ли? Да. Ами, не бих играл, може би, с... психоложката, как се казваше? Галя. С Галя не бих играл, въпреки че, нали, изкарва, че е близък, близък като персонаж на Виолета, но според мен няма нищо общо. С нея не бих играл, със сигурност. Друг. Кралев, може би, с него не бих се разбирал. Защо? Ами, много се изпуска, нали? Аз също съм такъв. Аз също си изпускам нервите, но... Няма да сте добра коалиция. Но няма... като... Да, няма... не са... просто и двамата, като нервите. Сме мелачки, няма да се разберем най-вероятно. Пък знае се, може да по някакъв начин да успеем да мерим брашно, но може би така това, което виждам от екрана, може би с него не бих могъл да се разбера най-вероятно, защото и в един момент ще се получи сблъсък на характери. Не казвам, че това е лошо това, което те го правя. Аз съм същия. Просто при него може би го показвате най-дея повече. А защо не е с Галя? Понеже тя се обяви за стратега на сезона или ти не мислиш точно така? Не съм сигурен, че тя е стратега на сезона. Според мен има много скрити като Караолис, като Мартин, Павел. Сивите кардинали. Павел със сигурност ще изненада доста. Виждам го, че мисли, виждам го, че играе играта както трябва да се играе. И... може би това ще са хората, които ще играят по-интересната игра, така както трябва да се играе, не само на арената, а и за нея. Може би тези тримата в момента ми правят най-силно впечатление от социална игра и така. Добре, ти така както ги беше подкарал, мислих, че ще избориш всичките мъже от сегашния сезон. Ограничихме се само до трима. Да те попитам за Димитър и за Малвина. Те... обявиха, та двойката ли бяха? Двойката. Уж не са двойка. Не е сигурно. Какво смяташ? Дали всъщност... защото това им постави мишена още от самото начало. Заради това ли и ти и Денислава криехте това, че в предаването сте имали нещо или преди това? О, с Денислава морате, нали? Това ли е причината? Не, нищо не сме имали в предаването, така че... А преди това? Не. Ние сме се познавали от кастинги, но не сме имали нищо. За теб не е успешна стратегия любовните отношения, не, предполагам. Тотално не. Това, което направи Ралица да ги издаде, беше доста кофти за тях. Можеше да им се получат някакси плановете да продължат напред да играят заедно, нали, скрити, но
Не, окей. Намесват се други чувства и не можеш да играеш играта. Със сигурност. Добре, но и те самите пък не си правят услуга, защото Ралица ги издаде, но те вместо да малко аз не виждам и да се разбират те. Ами, виж, че се събират помежду си, говорят си. Нали? Другите автоматично ги нарочиха за коалиция. Естествено, че всички се срещат. Сигурно. Имам предвид, че изобщо не се стараят да опровергаят тези колебания в останалите. Ами напротив, затвърждават ги с поведението си. Димитър не мисля, че би трябвало да прави нещо различно. Аз го виждам, че той е по-индивидуален играч и по... Въпреки, че нали, иска да бъде лидер, да бъде лидер и да поеме лидерската позиция, по-скоро не би му се получило в това племе. Прекалено много се налага, може би, от много рано. По-скоро трябва да стои малко по-всянка така и да усети нещата. Това ли е съвета, който ще му дадеш? То вече е свършил работата, но за бъдеще, ако отиде в All-Star. Так, да си знаеш, не трябва да си толкова настъпателен. Малко по-изи трябва да го кара в началото, със сигурност. Не трябва да се набива толкова на очи. Защото това е директна мишена и ако стъпне на криво, ще е отрано. Да, но и в този сезон пък доста бързо започнаха да се сформират коалициите. Да, видяхме при Мартин и момчето, което е от Враца, военния, как му беше? Венци. Венци, да. Не само при него, наистина много започнаха така, още от първи и втори епизод. Отделят се доста бързо, да. Доста. Което не трябва да е точно така. Може би не трябва да е така. При нас пък... още ден 0 имаше коалиция но срещу пък... нас. Ето, за това искам да те попитам. Става въпрос за предварителните коалиции, които още се сформират от предишни запознанства, по време на кастингите. Само да обясня нещо за зрителите, извинявай, ще те прекъсвам. Да. Понеже доста коментари съм изчел по време на нашия сезон, ето тези се познават от всякъде, всички са връзкари. Не, хора, ние минаваме кастинги, половин година ходим по кастинги, по не знам си колко път се срещаме всички участници. Естествено, че ние сме заедно и се запознаваме и уменяме така връзка един между друг. И нормално, като влезем вече ние да сме си познати по някакъв начин. Така че... Тоест ти си за тези предварително... Не, абсолютно не. Коалиции. Просто казвам, че неизбежно е да не се запознаеш с тези хора. И ти утре да се случи така, че те в едно племе е съвсем нормално. Вие сте на кастинг заедно. Но не съм за тези коалиции. Със сигурност Бога на игри на водата ще ти оплеска... Всичките тези предварителни оговорки, които сте си направили. Със сигурност. Да видим. Той знае повече от нас. Има една така е. С него не може да се спори и не може да се среща Бога на игри на волята. Такава е коалицията на Рени и на Светлю. Предварителна коалиция. Те си казаха, че се познават, но си казаха да, пред зрителя, не и пред самите участници. Ами това, което по-рано обаче... казах... Малко по-рано, което казах, че нали, пред синхрона е твоето време да... Изповедалнията пред зрителите. Точно така, като в... Просто отиваш и казваш това, което мислиш и това, което трябва да чуе зрителя, защото той няма как да знае вие откъде се познавате, как се познавате и така нататък. Точно така. Опитват се да придърпат Микяй. Той за сега не поддава. Може би и той е на същото мнение, че... Микяй по-скоро го виждам да играе в коалиция с Павел, отколкото с Рени и Светлин. А защо така мислиш? Не знам, някакси така усещам, че те двамата може би биха си паснали. Павел също Павел много по някакъв начин показва така, лидерски качества, но не се натрапва твърде това много да и казвам, това че... според мен е добра... добър ход от негова страна. Това ще я да кажа, че Павел ми прави хубаво впечатление с това, че смятам, че знае как да играе играта, така да кажа. И знае кога точно какъв ход да изиграе. Както каза във визитката си, той цъкъл по 15-16 часа игри. Със сигурност ще знае какво да прави. И по-скоро сега ще стои малко така отзад, но много добре ще обмисля холовец и това какво да направи, кой да придърпа в своята коалиция. Добре, нека те върна малко в началото на седмицата. Когато се случи
може би най-зрелищната битка до този момент, защото такава битка не е имало никога в Игри на волята, четворна териториална. Беше изненада за зрителите, беше изненада и за основните три племена. Първо да те питам какво мислиш изобщо за племето на силните. Какво впечатление ти направиха тези участници? Първото нещо, което ми направиха племето на силните, е това, че те успяха да се... Как да кажа? Отидоха на блатото и това моментално те кара да се сближиш с цялото си племе. Защото там просто трябва да оцеляваш. Докато виждаме при дръзките, те са в резиденцията, те са разглезани. И почват веднага коалиции, веднага почват заговори и така нататък. Докато при силните това в момента още не се е проявило. Със сигурност ще се прояви, още със сигурност първата седмица ще се види кой с кого ще играе, но за първите няколко битки със сигурност това ще има много голяма полза, защото ще играят като един юмрук, така как трябва да се играе в началото особено. После естествено това е нормалният път. Не можеш със всеки да се харесваш и да играеш със всеки, така че там ще има блатото различия. Блатото може би се отрази като една огромна мотивация за това точно. Да си спечелят резиденцията. Точно, и това се случи. Имаха такова предимство, точно това, че знаят вече ад на тази локация. Точно имате човек точен, който да ги обедини това в лицето на Раду, така че просто им се наредиха перфектно нещата като за начало. Първите две племена, които всъщност стигнаха до пъзелите, те най-бавно се справиха. Дръзките стигнаха първи, след тях бяха храбрите. Как ще коментираш това, че дали под напрежение, дали от залога, който е твърде голям, не се справиха или ето при храбрите бяха на пъзела Галя и Мартин. Мартин дава заявка за голям пъзелист, а всъщност не се справи. Някъде ми излезнаха някакви историята. Мисля, че обвиняват Мартин в това, че е саботирал. Са пълни глупости за мене. Не виждам защо трябва да саботира още в първата си битка, защото е да не отиде в резиденция, да не е глупав. Така че изключвам варианта това да е саботирал. Просто, как да кажа, това е първа териториална битка, първа седмица си там, не си се сблъсквал с всичките тия неща, нали, глад, мизерия и така нататък. Нормално е да имаш притеснение, като знаеш, че цялото племе е на твоите плещи и ако сгафиш, отиваш на блато или на река. Добре, но пък ако твърдиш, че това ти е един от силните козове, не трябва ли там да се справяш наистина да си непоколебим? Димитър стигна последен. Димитър стигна последен, но той през цялото време... Той го нареди с штракване на пръсти този пъзел. Той през цялото време в синхроните си обясняваш, че той го знае този пъзел и реално момчето отиде и си го нареди. Не виждам нищо още, че Мартин се е оплескал в този пъзел. Случват се тия неща и при нас имаш такива неща. Като и аз даже на финал викам, о, този пъзел го знам, ние сме го радили вече. Ама какво стана? 20 минути аз не мога го наредя. Момчи, идва и викам края. Момчи. Айде. Просто искам хората да знаят, че там напрежението е адски голямо и след така уморителна битка, която видяхме на териториалната, не го оправдавам, просто е нормално да се случи и все пак му е първа битка, така че мисля, че има какво да се показва още в сезона. Ето, ние сега хвърлихме малко така светлините на прожекторите към него, но обаче пък той не беше само в този пъзел. И Галя реално беше сам за мен. Галя някакси се измъкна. Стоеше отстрани, не искаше да мести, не искаше да прави нищо, не искаше да поема отговорност. Така и тя и пред племето в последствие. А мисля, че тя е пожела да бъде на пъзела. Цялото и племе твърди, че тя е пожелала да бъде на пъзела. Казвала е, че може да го нареди, била е убедена. Впоследствие, извинение, чухме зрителите само от страна на Мартин. Да, смяташ ли, че поемането на отговорност, когато си на един пост, в който и ти си бил там и този пост е издънен, всъщност... Двамата са виновни. Да. Няма второ мнение. Ами, значи... Но Мартин си застане и каза, аз съм виновен. Точка, но нея не чух нищо такова, така че... Значи стратега все пак не е толкова стратегически подготвен, може би.
Добре, нека да преминем към капитанската битка. Там Раду, един от фаворитите ти, доста изпъкна за пореден път. Не знам, може би това е и факта, че на резиденцията с повече сили е човека или казваш... Не залагам за това. Няма значение на коя територия. Аз даже любимата ми локация беше стопанство и там винаги съм правил едни, може би, от най-силните си битки. Така че аз съм казал не веднъж, че резиденцията не ми е най-любимото място и това е едно оправдание на резиденция. Еми, на стопанство пак спиш на удобно легло. Даже ми беше по-удобно, отколкото в резиденцията нашата. Храниш се с много по-чиста храна. Ориз, картоф и... Какво беше другото? Леща? Леща, да. Да, ядежките те са чисти храни. Организма не ти се задръства. Аз, когато бяхме на резиденция, влизам и почвам да имам майонези, кетчуп и някакви неща. Да, нямаш възможност да преядеш. Това те държи и във форма, така държите в кондиция, може би. Поне при мен така беше. Като гледам и при него се получава същата. Получава се, определено си заслужи. Много е хладнокръвен, победа. Много е хладнокръвен Раду и това много ме кефи, много е на място е такъв. При него не виждам някакви празни приказки, казва си всичко така, както трябва да бъде. И печели доверието на своите съплеменици, което е изключително важно. Друго нещо, което ми направи впечатление, аз правя съпоставка между тази година, капитанската първа битка и миналогодишната. А, Краси. И Румен. Не, чакай, Краси игра. Значи, това, което Раду избра всъщност, беше предимство за племето му. Естествено. Докато при Дунев нещата не стояха не бяха така. Не бяха така. Той взе грошове за Николчето. И да, малко си изми ръцете с това, че не беше разбрал. Според мен наистина не беше разбрал и според мен той не разбираше тогава играта. Мислеше, че Раду изобщо е бил подготвен за такива ходове. Дали смяташ, че това нещо в действителност той е видял хода на Дунев и е помислил, че това не е правилно стратегически? Да, или... както казахме в началото на епизода, всеки си взима поуки от предходните епизоди, предходните сезони и знае къде, кой как би реагирал в племето, така че със сигурност грешки, които ние сме допускали, днешните играчи не биха ги допуснали. Ако или, примерно, ако някой, както в четвърти сезон на Жорката му предложиха храна и той прие, видяхме, че хората не реагираха много окей с това. Ако и сега се случи, може би... Абе, на Жорката много му се размина в неговия сезон. Много леко казаш, да? Да, много леко му се размина, в действителност. Да, неговото племе доста го подкрепяха, но... Те му пляскаха за това, че е приел храна. Говорим за зрителите, нали? Да. Защото и това не е малък фактор, това как ще бъдеш. Ами зависи. Ако играеш за зрителя, да, голям фактор то се лечи. Е. Но това доста пък бърка играта ти вътре в предаването, защото в крайна лечи си, сметка, когато си изкуствен и когато играеш за зрителя и то си в синхроните се вижда, когато си неискрен и то е подправено. Точно така. Добре, нека те питам и за битката. Не, преди да те питам за битката всъщност, нека се върнем малко на Кралев, защото правя съпоставка с него и с Раду. Кралев също някак си приватизира капитанското място, но на него мисля, че не му се получава толкова с лидерството и с приемането на племето, както се случва при Раду. Ето, че и племето го номинира. Кралев, знаеш на кого много ми прилича? Да си номинираш капитана. Заради буйния нрав, заради сприхавостта му. На кого ти прилича? Много ми прилича на Крум. Сега като сезон. Го казваш... Нали? Да, и Крум имаше доста моменти, в които изпускаше нервите си. Ние с Крум бяхме основните, които си изпускахме нервите в нашето племе. Но наистина то ми прилича на, така, на него в момента. Но Крум играеше по-умно, може би, играта от него. Все още е твърде рано да говорим, нали, това как ще се развие в сезона, но първото ми впечатление не е особено добро. Още на първата битка той се личеше, че има някакъв неприязъм към Димитър и си го показа не веднъж, така че не мисля, че един капитан трябва още
още толкова рано да... Дори като цяло не само толкова рано, но мисля, че един капитан трябва толкова да се налага, толкова да крещи, да правосъдие, да раздава и така. Смятам, че даже той трябва да е, как да кажа, слуга е силна дума за това, но трябва да е... Да работи заедно да работи с за пленето. Да. Мината ли ще бъде капитан за бъдеще? Той е такъв видим. Характер просто и не виждам, че по някакъв начин би го променил това или изкоренил от себе си. Нека те питам сега за първата кастинг битка, която зрителите очакват. Вече стана ясно, че това ще е с Гатю. Какво мислиш? Гатю има ли място в All Stars? Гатю, ако Ралица и Димо са лицето на Игри на волята, той е третия след тях. Така че ще стискам палци той да влезне в All Stars и да покаже пак своята игра там. Защото наистина той е една колоритна личност, която всеки би искал да го види там в действие и неговите бисери да слушаме. Добре, да бисери, обаче като играч. Ти би ли играл с него в коалиция? Не. Няма как. Ние в нашото племе в някакъв момент просто претръпнахме и не че се разбирахме, просто... Беше се та. Играехме си играта, която както на цака. Вас бързо ви се разминаха пътищата всъщност. Да, той втората седмица си тръгна, но ние пак не успяхме да мелим заедно. Така че те бяха срещу нас. Няма как отново да опитам да игра с тях. Не или даваш втори шансове, така ли? Еми, няма да му дам втори шанс, със сигурност. Добре, с Гатю няма да си в коалиция, обаче с Гатю се видяхте на парада на племената. Там разбирахте ли се как беше тази братска среща? На 14 септември имахме възможността да се видим с Гатю на парада, на който искам да благодаря на всички фенове, които въпреки силния дъжд успяха да дойдат, да се снимаме, да си поговорим. Беше много така топъл момент, въпреки студеното време. И това са емоции, които ни зареждат нас. Добър старт на новият сезон. Абсолютно добър старт. И екстремен, бих казала, поне така с дъжда. На никой не му е готино да го вали студен дъжд. Аз бях целия прогизнал, така че не се заслужаваш. Навя ли ти хубави спомени от Игри на волята? Да, и сега като гледам новите епизоди още повече, направо баси носталгията мудри всеки път. Добре, носталгията, предполагам, по битките гориш в за тях, като виждаш арената и това, онова, но с тези ужасни локации, направо като ад, там навява ли те някаква носталгия също? Ами, да. Между другото, на реката и на стопанството са супер яки моменти имаме. И... Успяваш все да пак забравиш? Трябва да... Не, няма да забравя никога. Моменти. Няма да забравя никога тези неща, но все пак... Ти отиваш в едно такова предаване и ти трябва да знаеш, че всеки път ще е още по-гадно. Така че това с гадните локации изобщо не трябва да ми прави впечатление. Трябва да си мислят за играта, трябва да си мислят за битките, не да се вманячават в това, къде ще спя, ма тук има жаби. Естествено, че има жаби и не ядеш. Ти отиваш на реката, не отиваш вкъщи. В смисъл, дори виждах в нашия сезон хора как реагират. Ама ние наистина ли ще спим на реката? Естествено ще спиш на реката и хороши играеш даже. Така че просто психически още преди да влезеш в това предание, трябва да знаеш, че ще имаш глад и мизерия изключително много. Абе, вие на парада не се ли видяхте с Дени? Извинявай, просто се сетих. Пак ли, Ванеч? Що? Стига. Добре, няма да ми кажеш обаче. Нищо няма да ти кажа по този въпрос. Значи и Мартин и Дени казаха, че си направил нещо ужасно и ще ги оставиш така. Няма да те пусна трябва в студиото. Влизам в някакви... Ми добре, докато... ще си тръгна. Що трябва да говоря? Как ще си тръгнеш? Аз съм заключила вратата. Няма ме спреш. Не искам да коментирам каквото и да било по тази тема. Няма да се получи. Просто... Що трябва да се излагам да говоря някакви неща, дето хората искат да ги чуят? Излагане те... ли е да си изтъкнеш своята позиция? Ма нямам нужда да си изтъквам гледната точка пред тези хора. Те са си казали, дошли са тук, ако искат да следващия път като дойдат, пак ги попитай, ако искат да ти разказват. Аз нямам нужда от това да се защитавам пред тях, така че
Въобще това не ме вълнува. Искаш ли да им кажеш нещо на тях? Бъдат живи и здрави. Ей, в тоная камера им го кажи. Живи и здрави бъдете, така че следващия път, като дойдете тук, може пак да говорите. Карт бланш имате. Добре, велкам. Няма да те тормозя повече. Можеш да кажеш финални думи на зрителите и на феновете на Игри на волята? Това винаги ми е било най-трудната част. Надявам се да се насладим на един страхотен сезон, да гледаме все по-епични битки, защото това, което видяхме в тази седмица, са наистина ни брутални тежки битки, брутално интересни. Играчите също са много яки и искам сезона да бъде много по-як от нашия, така че да мога да скачам още по-ожесточено пред телевизорите и да крещим от вкъщи. Да са ожесточени битките, за да може на All Stars наистина да се лее кръв и пот. Благодаря ти много за това гостуване. Ще се очаквам отново, може би към края на сезона, за да поанализираме още мъничко. И в средата и в края, когато ме поканите, винаги съм готов да дойда за вас. Благодаря и от името на зрителите за хубавия анализ, който направи до този момент на всички интересни събития от Игри на волята. А сега продължаваме с нашия втори гост. Продължаваме с нашия втори гост. Почти не успяхме да видим нищо от нейното представяне или по-скоро това, което можеше да ни покаже. Какви ходове криеше в своя ръкав или по-скоро на шахматната дъска, не успяхме да разберем, но тук е днес Елица, за да ни разкаже за това, което не видяхме от нея. Здравей, Ели, приятно ми е. Здравей. Как се чувстваш след като вече изгледа епизод, след като са минали така онези емоции, които си преживяла на място? Върнаха ли те емоциите към този конкретен момент? Интересното е, че когато гледах епизодите, емоциите бяха дори по-силни. Защото на терена, докато си там на арената, адреналина и разследващите фактори не те оставят така да изживееш емоцията понякога. И сега, когато вече е отлежало, когато си премислил ситуациите и го гледаш отстрани, по съвсем друг начин виждаш нещата. Така че, да, всичко се върна дори двойно. Малко се усеща като бяло петно, все едно е било самото преживяване, а в последствие вече като го видиш като страничен наблюдател е по-силно. Точно така е, да. Много добре те разбирам за това. Ти си първият отпаднал участник. Все пак, все на някой се пада тази участ. Искам да те питам, дали в представите ти допускаше тази хипотетична възможност? В интерес на истината, да. Аз смятах, че вероятността да бъда от първите номинирани е голяма. Всичко зависеше в какво племе ще попадна и дали ще сме първи на съвет. Защо си допускала такова нещо? Тъй като шаха е спорт, който дори има много съмнение дали е спорт. Физически няма какво да си кривим душата. Аз не съм професионален атлет, който цял живот да се е състезавал. Физическата ми подготовка очевидно отстъпваше на повечето играчи. И от тая гледна точка смятах, че отрано може да бъде причина племето да иска да ме номинира. И другата причина е, че влизайки с заявката за пазелист, знаем, че последните сезони пазелистите както се оценяват, така и се възприемат като заплаха и също отрано биват мишени. Така че имаше много причини, поради които да бъда номинирана. Добре, не смяташ ли, че влизайки с точно такава настройка, ти по този начин малко си подсказала и на племето, че в действителност трябва да направя точно това, което си предвиждала. Настройката ми не беше такава, просто допусках като вариант, тъй като моята преценка беше, че така или иначе всеки трябва да мине през елиминация, няма как да отидеш, в крайна сметка аз съм учила заради битките. И ако това ще трябва да се случва, шансът да оцелееш в първите битки е по-голям. И затова нямах никакви притеснения да отида
като първи, втори или трети номиниран и в крайна сметка си казах, добре, ако аз не мога да спечеля една битка, какво правя там? Така че въобще не ме притесняваше и дори исках да опитам, наистина затова бях отишла. Съжаление, мал шанс, че на елиминационната битка нямаше пъзел. И в крайна сметка нямах шанса, както казах и в началото, да покажа моите способности, моите предимства. Казваш, че физически не си се чувствала достатъчно подготвена, но все пак, допускайки възможността ти да стигнеш до съвет да бъдеш номинирана и до елиминационна битка, подготвила си се физически, нали така? Разбира се, няма как. Каква беше твоята подготовка? Моята подготовка... Аз цял живот съм спортувала, макар и не професионално. Има един термин спорт за здраве. Като малка... Съществува ли наистина такова нещо? Аз не съм го видяла лично от опит. Съществува. Още от малка съм тренирала и тенис на корт. Вече заради шаха трябваше да оставя много спортове така на заден план, тъй като пътуванията по турнири заемаха голяма част от времето ми. Но колкото и странно да звучи, един шахматист трябва да има физическа подготовка. И тук хората, които са учили в НСА или има така представа от спортна дисциплина, знаят, че за да може мозъка да мисли дълго време, каквито са партиите в шах, цялото тяло трябва да бъде в кондиция. Мускулите трябва да бъдат в кондиция и да имат тонус. И всъщност много шахматисти в подготовката си включват и физическа подготовка, като тичане, плуване, предимно кардио. Аз много обичам да плувам, да тичам, общо взето всеки ден тичам, независимо дали ще влизам в игрите или не. Така че приятно ми е маратонско тичане, плуване, но в последните години, особено тази година, това, което беше неочаквано за мен е, че игрите се превърнаха в дисциплина. И това, което разбрах, като започнах да се подготвям, е, че хората се подготвят една-две години конкретно за елементи и подготовката е много по-конкретна, отколкото просто да си с тонус на мускулите. То, какво тренираш? Тренирам игри на волята. Общо, заето вече може и така да се отговаря. Съгласна съм. Всички знаем, има няколко зали в София, които предлагат абсолютно целенасочена подготовка. А също... Ти възползвали се от такива тренировки? Да. Също минах през такава зала. Как се справи там? Доволна ли си от себе си, от начина по който се справя на тези тренировки или усещаш, че си имала нужда от повече време? Аз се свързах с Михайла. Мише, поздрави, благодарности големи. Тя много ми помогна. Въобще не вярвах, че мога да се справя с такива неща, които тя ми даваше да тренирам. За съжаление, разстоянието, тъй като аз съм от Русе и реално пътувах само за тези тренировки, нямах възможност да отделя много време, 1-2 пъти в месеца и то някъде 2-3 месеца, колкото да се запознае с всичките елементи. Наистина видях един професионалист, който знае точно кога какво да ти даде. Има значение тази подготовка. Определено, ако не беше тя, щях да се чувствам много по-неподготвена. Добре, мисля си сега, ти си шахматист. Шахматистите определено мислите за много ходове напред. Има участници, които дори са си създали така коалиции предварително още на самите кастинги и влизат или се познават от преди това. Имала ли си изобщо такива намерения да създаваш коалиции по време на участието си, а дори преди това? За мен думата коалиция има малко по-друг смисъл. Не знам защо се използва като нещо негативно или нещо конкретно. В игрите и в живота и навсякъде всеки човек има някакви предпочитания към някого. Било то поради общи интереси, било то чисто емоционални. Така че, ако някой каже, че не влиза в коалиции в игрите, според мен е... няма как да е вярно. Долна лъжа.
Кое, че няма коалиция? Не, не, да, долна лъжа, че няма коалиция, иначе съм напълно съгласна с твоето мнение. Точно така, защото рано или късно ти имаш симпатии към някого и ако някой казва, че винаги гласува на съветите честно и безпристрастно, това няма как да е. Дали поради някаква ситуация, която ми направи впечатление, винаги в игрите по някакъв начин се доближаваш до някои хора. И това може да се нарече коалиция. За мен това си е коалиция. Преди игрите не съм мислила да влизам в коалиции. Даже нямах и желание хора да се свързват с мен от кастингите, въпреки че имаше хора, с които се засичаме повече пъти. Случвало се, но аз не вярвах на такива коалиции. Т.е. смятах, че да бъда подведена от такава ранна коалиция е много по-вероятно, отколкото когато прецениш човека вътре в самата игра. И тъй като добре, аз ще направя коалиция с него, но аз нямам представа той с кого друг още предварително направил коалиция. И такива обещания предварителни, според мен, е първо, че не е ясно дали обещанията ще се сбъднат, дали ще стане това, което сте мислили предварително. И второ, не са сигурни. Много добре те разбирам. За мен също не е много правилна стратегия толкова предварително да се случват нещата, но пък виждам, че в този сезон много бързо се сформират всички стратегически ходове на участниците. Буквално от ден едно вече започнаха да се получават тези деления между участници. И ето тук идва момента, в който човек трябва да се адаптира бързо към конкретната ситуация и да променя всъщност нагласата си, поне мое виждане за нещата. Това беше една от моите грешки, която допуснах. Наистина подцених този фактор, тъй като в моето племе, както се случи, бях почти обречена от ден едно, точно както каза, тъй като влязаха Димитър и Дималвина двойка, двете момичета Крамарска и Пилипенко бяха също от кастингите, вече се познаваха и също бяха заедно. Мисля, че се познаваха и с Добрин от също от кастингите, така че те на практика влязаха тримата, Малвина и Димитър двойка и останахме аз и Кралев в крайна сметка като единици в племето, бойни единици. Благо много бързо така се приобщи, дали той се приобщи или те го приобщиха, това не ми стана съвсем ясно в крайна сметка, но няма значение, може би е било взаимно желанието. Да, общо взето наистина в нашото племе от ден едно разделенията бяха ясни. Добре, абсолютно съм съгласна с теб, но все пак ти сподели, че не си успяла да се ориентираш в племето. Ето, казваш, Благо, примерно, също е бил единица. Кралев, да кажем, той си е свободна единица, но Благо е успял да се ориентира. Какво ти попречи на теб да го направиш? Може би това, с което се занимавам, тъй като съм много недоверчива. И аз не исках, няма как да го направя от ден едно. За мен трябваше първо да преценя хората по-добре, защото аз не исках да влизам и от ден едно да съм коалиция с някой, после да кажа, ама объркала съм се, ден две да отида при някой друг. Исках да преценя по-добре хората, предвид, че те вече се бяха сформирали предварително. Трябваше да направя избор, но не исках това да става преди първи номинации. Исках да видя хората в ситуация. Точно исках да мине първия съвет. За съжаление, така се случи, че ми беше последен. Но това беше моята стратегия. Исках да преценя правилно, за да може хода ми да е решаващ, а не да играя ход, който после да се чуя как да оправям. В шаха това не е добър вариант. Силният дебют обикновено предполага и добър Мителшпил, а пък... Мителшпил, какво е да обясниш на мен и на драгите зрители, ако някой не знае? Да обясня. Сега децата от клуба ще ми се радват, защото те знаят. Дебют е началото на играта. Мителшпил е средата на играта, когато вече всички фигури са развити и когато противниците всъщност се надлъгват. И има и трета част от играта, която се нарича Еншпил. В игрите аз долу-горе аналог мога да направя, като дебюта е първите 2-3 седмици. Мителшпила е вече когато се опознаят играчите и Еншпила е финалната осмица. Така че за мен идеята беше дебюта ми да е
стабилен, т.е. да не правя грешки от началото. И когато се хвана да играе с него, той да осигури по-добра и спокойна игра нататък. Но, уви, плановете не винаги вървят по план. Да, изненадаха ме. Спомена за съвета, нека да те попитам малко и за него. Кралев те нарече недостоен играч там и че нямаш място в Игри на волята. Имахте си така едно захапване на съвета. Откъде тръгна цялото това нещо и смяташ ли, че наистина... Аз точно това, че ме нарекал недостоен играч, не си го спомням и тогава ми питаха, ама ти чули как те нарече, не знам защо, това съм го пропуснала. Имахме спречкване с Кралев, той кого ли не нарече по някакъв начин. Като цяло се дразнеше, имаше конфликти и с другите участници от нашето племе. Но според мен той просто трябваше да има мишена. И тази мишена беше много удобна да съм аз в този момент, защото той усети, че и другите клонят към този фактор. Освен това, тази година регламента, изобщо тази промяна с четвърто племе, което ние знаем, че съществува, стратегията тотално се променя в сравнение с предни сезони. Ако предни сезони племето се пазеше да стои цяло и да се запазва като бройка, тази година този фактор го нямаше. Тоест, абсолютно изключва фактора силен играч да отиде на битка, защото при елиминиране на слабо звено, определено, ти очакваш да дойде някой по-силен. И това за племето е плюс. Тоест, фактора племето да отиде на елиминации не е лош. Ако племето е слабо, това за племето е плюс. И това абсолютно обърна мисленето на много играчи според мене. И по този начин той просто видя, че освен него, аз съм човек, който трябва да нарочи. Не знам дали е имал някакви други лични причини, нямам представа. Той ще каже. Аз ще не мисля, питам, че като дойде. По време на престояни на плажа или сме имали някакъв конфликт, даже не помня да сме комуникирали кой знае колко, така че нямам конкретна причина да посоча, ето за това се е случило. Но ми е интересно да чуя наистина. Мислиш ли, че можеше да намерите път един към друг, ако в крайна сметка беше останала по-дълго в племето? Щеше ли да потърсиш такъв път? В името на това да се разбирате, да има разбирателство в племето или чисто стратегически? Аз лично против него нямах нищо против. Сега имам против начина, по който се държа на битката, начина, по който крещеше. Това за мен е недопустимо и затова и имаше реакция от моя страна. Това беше причината да се стигне до този конфликт. Но той се отнася така към всички по време на битката. На втората битка крещеше на Димитър, намира си някой. Мен ме очуди, че на тази последната елиминационната битка конкретно беше насочено към мене, защото до този момент, преди битката, аз нямах никакво подозрение, че този човек има нещо против мен и по някакъв начин съм му привлякла вниманието. Аз бих така загърбила тези неща. Не мисля, че бих играла с него. Моите предпочитания бяха да играя с Добри или евентуално с Димитър, в зависимост от ситуацията. Може би Кралев щеше да е последният човек, с който да играя, но нямаше да има проблем да се разбираме и да си общуваме, поне от моя страна. Смятам, че тези неща на арената, които са резултат от адреналин и повече емоции, не са нещо. Кой знае какво. Ти си учител, преподавател. Какъв мислиш, че трябва да е добрия пример за един човек, който участва в Игри на волята? Добрият пример и това, което аз се стремих да покажа и да не избягам от това, е човек да бъде себе си и да не се опитва да мине между капките, да отиде, когато отишъл да играе игрите, да ги играе, да не се страхува да излиза на битки и да играе честно. Това според мен е много важно и да не се опитва да търси вината в другите и да нарочва другите, за да може той да излезе чист. Така че това са нещата, които според мен почернят понякога играчите. Те не си дават сметка, защото изолацията, която е там, само човек минал оттам знае за какво става въпрос и как се губи представа понякога за нещата.
Аз мисля даже, че Кралев сега, ако се повтори това, може и да не реагира по този начин. Трудно е в такива моменти. Човек дори не знае на какво точно е способен. Било то позитивно или не толкова позитивно. Точно така. Защото такива тежки ситуации и адреналинови моменти могат да извадят черти от характера ти, които до този момент не си предполагал, че имаш. Но аз съм работила много с хора и с екипи, отборни първенства. Срещала съм всякакви характери. Ясно ми е, че има по-емоционални хора и за мен не е проблем наистина някой да избухне на арената. Стига после да дойде и да каже, абе, съжалявам, нали? Това беше просто момент. Както правеше Поли. Тя много обичаше да вика от време на време, но винаги след това идваше и казваше, абе, съжалявам, нали, не беше нищо лично. Това беше просто, защото бях много в играта. Така че просто трябва да се говорят нещата и да няма скрити замисли. При нас се получи проблема с локацията. Все пак, когато човек не яде 7-8 дена, реакциите му не са контролирани. Няма как. Много неща те дразнят, които иначе не биха те издразнили. Ние с Кралев бяхме на двата полюса, реално като поведение на плажа, защото неговата теория е, че трябваше да лежи и да съхранява енергия. При мен беше точно обратното. Аз мятам, че когато човек се движи и прави нещо, по този начин се поддържа и се поддържа тонуса. И единственото нещо, за което, като съм се замислила, се сещам, е това да го е издразнило, че поведението ни е абсолютно различно. Добре, де, какво правеше толкова? Цял ден, например, сте на плажа, нямате битка, или битката ви е след часове наред и ти въртиш тигелчета по плажа, или как си поддържаш този тон, за който говориш? Не, въпросът е, че аз примерно събирам съчки, подготвям огъня, влизам за миди, с добри печем мидите, после се разхождам с момичета за джанки. Общо взето, където има нещо, аз гледам да се включа. И някои неща дори аз ги подсказвам да ги направим, като за мидите примерно. И тази активност за някои хора, които са искали да си лежат, тъй като сега аз и добри, като почнем да правим миди, примерно, ако другите искат да ядат, трябва и те да почнат да правят. И се налага, то това е принцип във всяка компания, примерно, и във всеки бизнес. Винаги в една фирма има хора, които работят, и хора, които не искат да имат такива, дето работят, за да не се набиват на очи, че нищо не правят. Общо, заето малко такава ситуация се получи и при нас. Но аз нямах проблем с неговото лежане. Честно казано, добри беше първия, който му направи някакъв коментар за това. Така че за мен си окей. Това е друга мускулатура, друга физика. Нормално аз да нямам толкова липса на храна, колкото него. Но явно него го е дразнил повече. Може би имаш предвид, че добре се е издразнил това. Не, че Кралев го изрази моето поведение повече, отколкото мен неговото. Ти си доста по-благо настроена, според мен, отколкото Кралев. Той е по-избухлив. Но да, нека да приключим темата с Кралев. Да. Нека те питам, всъщност, в твоята професия случвало ли се да имаш избухливи дечица? Ти преподаваш на деца шах, нали така? Точно така. Случвало ли се да имаш такива деца, с които по-трудно се справяш и как успяваш да потушиш тази енергия в тях? Има. В децата всичко е много интересно, тъй като е много първично. Те са естествени, за разлика от хората, още поне тези, с които аз се занимавам, много от тях не са се научили да се контролират и шаха е един спорт, който потиска емоциите, докато играеш, и в момента, в който свърши партията, изведнъж всичко излиза наяве. И този контрол много бавно се установява при децата. Много често плачат, тръшкат се, искат да блъснат шаха, фигурите. Но аз се опитвам да им обясня, че това няма да доведе до нищо добро. И давам пример, че няма полза от това нещо. И че в крайна сметка спорт е до едно време. Всичко е до едно време, но това, което остава след тях, е впечатлението, което те оставят като хора и отношението с другите деца. И примера, който даваме, добре, това дете, като искаш да сте приятели, не можеш така да реагираш срещу него. И това за всеки спортист важи. На
дъската сте противници, но след това трябва да си имате уважението и да сте приятели. Така че има много такива случаи, но си има и предимства. Защото пък другия вариант е по-зле. Когато няма хъс и желание за победа. Тогава е по-трудно. А тогава как се справяш с това? Защото може би пък идват такива деца. Надали децата са поискали да отидат на шах, сигурно са малко тези, които за първи път идват, имам предвид. По-скоро мама и тати са ги насочили да опитат нещо ново и различно. Как успяваш да разпалиш този огън в децата, когато те все още не го виждат в себе си? Те си го разпалват помежду си. Това е много важно. И затова специално за шаха от началото групови тренировки и така да се съберат с дечица е много важно, тъй като шаха е една на вид скучна игра. Тя не е скучна, но търпението в децата е... Не е скучна, когато я разбереш. Да, когато я разбираш, а търпението в децата е по-рядко срещано така явление. И на тях им е интересно, когато са заедно. В момента, в който те усетят първия състезателен елемент, в момента, в който те могат да изиграят една партия, да разберат, аз печелих. И тогава се запалват наистина. Но съм имала случаи, едно детенце играе, отдавна играе, знае го, че може, обаче се раздава всички фигури. Гледам го една партия, раздава си фигурите, губи втора партия, в един момент отивам при него и го питам, добре, защо правиш така? И то ми казва, ми аз не искам да спечеля и детето срещу мен да плаче. И това дете... Ох, че състрадателно! Да, това беше странен случай, но съм имала и такива. Явно все пак има някой, който не се мотивира от конкуренцията ми. Точно така. Жалее. Всякакви случаи има. Такива деца много трудно стават състезатели. И не знам дали и трябва да стават състезатели, защото в крайна сметка другата амбиция не е ясно дали води до нещо добро. Понякога води до много страдания наистина. Всеки спортист знае през какво минава и какви етапи от живота си. А и не само това. Всеки си усеща свой собствен път и е добре да го следва, а не да прави неща, които са според очакванията на други хора. Точно така. И в такива моменти се опитвам просто да науча детето на това, което учи шаха, качеството, което развива, чисто като игра и като начин на мислене, без да се опитвам да говоря за някакви състезания или спортни успехи. Така ли стоят нещата и с твоите студенти? В Русинския университет. В кой университет всъщност преподаваш? В Русинския университет точно преподавам, така, да. Как се случват там нещата? Получаваш ли? Защото знам, че напоследък може би образователната система не е толкова на такова ниво, на каквото ни се иска да бъде. И студентите до някаква степен пренебрегват този процес на обучение. Еми, тук идваме пак до моето разделение на дебют Мител Шпил и Еншпил. Образованието в университета много зависи от образованието в училище. И към момента наблюденията ми са такива, че има някакви проблеми в тази връзка. Дали са проблеми, дали са неточности, но в някакъв момент се получава разминаване между нивото на студентите. Поне от моя гледна точка, в момента това е проблема, няма средно ниво. Има студенти, които от училище излизат много добре подготвени, много добри студенти, и такива, които са на почти нулева подготовка. Специално за математиката мога да говоря, за другите предмети не мога да кажа нищо, но за математиката положението е това. И по този начин ние като преподаватели малко сме в така цук-цвангова позиция. Това означава, нямаш полезен ход, не е патова ситуация, както всеки говори. Харесва ми, че дори не изчака този път да те питам какво означава. Да, защото това е термин, който не се използва, а той трябва да се използва, когато всички използват патова ситуация. Както и да е, нямаме полезен ход, защото ако започнем да се занимаваме с студенти, които са на добро ниво, това означава да загубим другите, които не са малко, също имат потенциал, просто те не са виновни, че в училище не са получили това, което получават другите или не са ходили на частни уроци, примерно. Ако започнем да занимаваме с тези, които са на по-ниското ниво, тогава губим силните студенти. И този трап, който се получава, просто на математически език казано, разпределението не е нормално.
защото нормалното разпределение трябва да има една среда, която да определя на средно ниво и около това ниво вече да се, така, да се провежда учебния процес и да се върви нагоре. Последните години обаче съм доста обнадеждена. Последните години виждам доста голям прогрес. Така, добри студенти, повечето студенти, мога да кажа, са добри. Аз лично не мога да се оплача, защото преподавам в една от най-елитните специалности в университета, финансова математика, която е единствена и за България. И в тази специалност влизат наистина добри деца. И това ми е надеждата, че в България доказано има много силни математици и е въпрос на желание да си използват коза това, че знаят математика и да се реализират. В крайна сметка, да, ти даваш това, което можеш да дадеш на тях, а всеки сам решава какво точно да вземе. Това е нещо, което дали да гребе с пълни шепи или точно да пренебрегне знанията, които им дават. Образование е двустранен процес, не мога аз да давам. Всеки получава това, което иска да вземе. И това, когато го разберат, вече нямаме проблеми. Така че на някои успявам да го обясня, на други не, но наистина е до тяхно желание. Добре, да те попитам, преди да приключим нашия разговор, нека да се върнем малко пак към Игри на волята. Имаш ли някакъв съвет, който би дала на, на бъдещите участници, на тези, които искат да се запишат за кастингите и съответно да влязат в предаването? Има много неща, които трябва да се кажат на бъдещите участници. Най-вероятно. Синтезирай ги. Да, ще се опитам да синтезирам. Просто ще кажа, тренирайте повече и повече. Никога не е достатъчно и просто трябва да се тренира и никога да не казвате е толкова мога. Винаги може и повече. Тоест да не си напълно доволен от този резултат, който си постигнал днес. Оценяваш си успехите, но винаги може и още. Точно така. И да не се отказват, разбира се, каквото и да се случва. Това е едно страхотно преживяване, което се заслужава. Ели, имаш ли фаворит в сегашния сезон? Стискам палеца на Добри. Това е моят фаворит за мен. И се надявам да стигне до финал, ако може да спечели. Смятам, че е достоен човек от това, което така успях да науча от него. Добре. А финални думи към зрителите, нещо, което искаш да им пожелаеш или пък на себе си? Ами, бих им казала на зрителите на Игри на волята, така както гледат предаването, да се замислят какво става и в живота покрай тях, защото Игри на волята, това е един еталон на нашето ежедневие и на това, което се случва около нас, всъщност тази социална игра, която сега коментираме, тя присъства навсякъде в нашето ежедневие. И ако могат да анализират игрите, то могат да анализират собствения си живот и да го използват. Много ти благодаря. Страхотен завършек на днешния епизод. И аз благодаря. А на вас, скъпи зрители, пожелавам приятна вечер. Преди това обаче ви напомням, че в следващия епизод на Игри на волята предстои кастинг битка, в която Гачо ще се изправи срещу своя опонент. Какво ще видим от него, как ще се развият нещата, гледайте и ще разберете. Очакваме ви на нова телевизия. Освен това, ако искате да видите днешния подкаст отново или да наваксате с предишният епизод, можете да ни намерите в платформата NovaPlay, VBOX 7 и YouTube. Много ви благодаря и ви пожелавам прекрасна вечер!